Става дума за еднократна финансова помощ на фирми, които са доказали, че работят с персонал от 5 до 10 души. Тя ще бъде различно по количество, в зависимост от числеността на наетия персонал. Разработен е и правилник за работата на фонда, ще бъде предложена и специална комисия, която ще се занимава с документите на кандидатстващите за подкрепа. В тази комисия ще има представители, ако разбира се нашето предложение бъде одобрено, ще има представители на абсолютно всички политически групи от общината и на самата администрация. Ще има специални критерии, така че да няма злоупотреби, но считаме, че това е абсолютно задължително, тъй като до сега общината, разбира се, взема някои мерки. Фирмите, които развиват малък бизнес на територията на общински помещения, ще бъдат освободени от наем. И това е за втори път, но тези мерки са по-скоро, как да кажа, санитарни, козметични. Елена Чамуркова е категорична, че тук не става дума за социална помощ, а за подкрепа на работещия бизнес, за да не фалира. Защото извънредното положение с COVID-заразата може да продължи още година-две, а здравната и икономическа криза вървят ръка за ръка. При разработката на проекта вносителите са се консултирали с представители на средния и малък бизнес във Великотърновска община, тъй като при втория локдаун все още има обекти и фирми, които работят. Нас ни потърсиха много търновци, търновски бизнесмени, които са изчислили, че около 20 000, сега според мен тази цифра е доста завишена, но и 10 000 да са, това са много. Около, според тях, 20 000 души от хотелски, ресторантьорски, съпътстващ бизнес, хора, които имат танцови школи, шахматни клубове и какво ли още не, остават фитнес зали и така нататък, вие може да ги сметнете сами, остават без препитание. Предложението за създаване на фонда ще бъде внесено на обсъждане в Общинския съвет през януари-феврари до година, когато ще се обсъжда и Общинския бюджет, тъй като това ще бъде дългосрочна мярка. Предвидено е специалната комисия, която ще разпределя помощите, да заседава два пъти в годината.